Така, както ви обещах, в студиото е Валентин Кардамски. Вече сме имали удоволствие един път да говорим с него. Той е журналист, пиар експерт, политически анализатор. И сега е създател и управлява, прави сайта Критично. Много интересен, аз се загледах в него, защото дава различна гледна точка на събитията. Нещо, което естествено, че много се търси. Добър вечер. Добър вечер, здравейте, господин Василев. Да. Не ви четкам, ама сайта ви е интересен. Какво мислите, понеже току-що стана дума, какво мислите, ще имат ли куража нашите да поискат статут на наблюдател на България в БРИКС? Честно казано, надали ще го направят поради простата причина, че те се страхуват, че ще бъдат ударени от Брюксел, а Брюксел всъщност ще предадат шамара като рефлексия от страна на Вашингтон. Трябва да ви кажа това, което вие анонсирахте, аз ви слушах за Макрон, смелостта да се изправи и да каже да поиска от страна на южноафриканския си колега да влезе в БРИКС, беше наказана доста сериозно от американците. Имаше различни брожения от страна на техни не само анализатори, но и политици, че си позволява Макрон, което означава едва ли не независима политика, това още преди Русия да им отговори. А България да поиска да присъства, това да го видя, да ви кажа честно, няма да го повярвам, защото за последните години българските правителства нито веднъж не показаха, че отстояват националните ни интереси. А вие сте абсолютно прав, че бъдещето вече от тук насетне икономическото е на БРИКС. Както отбелязахте, огромна част от икономиката на света, даже по-голяма в момента, по-голямата, ще бъде концентрирана в БРИКС в края на август. Действително ще бъде на срещата създадена нова валута. Дилма Русев, наше момиче, както се казва, близка по кръв я оглавява, но още по-интересното е, че валутата на БРИК ще бъде обвързана с долара. Нещото, което приключи за американския долар 70-те години, сега връзват тази валута. Това го утвърдят световни икономически анализатори. И рефлексията за световната икономика ще бъде много интересна, защото това може да девалвира долара поради проста причина, че не само се отказват много икономики от него, но от тук насетне вече доларът с вързана валута няма да зависи от хегемонията на настоящата валута и тя би могла да потапя долара в момента, в който се повиши цената на златото. А България, ако не се възползва от този уникален шанс, това означава, че действително ние се обричаме от тук насетне в икономическо, социално и политическо безвремие. Тоест, това е много интересен момент. Това е един прозорец. Джек Лондон казва, птичето на щастието каца веднъж на работата и изпуснеш ли го, после вари, че го гони. Точно така е. За съжаление, аз не виждам никакви податки от настоящото правителство, пази Боже, че го споменавам, защото откакто е дошло, то се занимава само с личните си проблеми. Единственото, което до този момент реши от страната на главния прокурор, бившия главен прокурор вече Иван Гешев, и то след като стана ясно, че той ще иска първо сваляне на имунитета на Бойко Борисов, а по-късно бе поискано сваляне на имунитета и на Кирил Петков. Реално погледнато се решиха единствено положението и проблема със сигурността. Оттам насетне нямаме абсолютно нито един момент и политически проблем, с който да сме наблюдавали консолидация между коалиционните партньори. Не знам кога станаха по-неприятни за публиката и за избирателите, въобще за българския народ. Дали когато се събраха в тази нелогична сглобка, нежелана от всички, включително от избирателите и на двете формации, или когато демонстрират пълно неразбирателство. Днес Денков каза, че бил готов с оставката си, но все пак се надявал, че ще се разберат политическите формации в Народното събрание. А те всъщност спорят вече и на ниво, кои ще са заместник министрите, кои ще са шефове на агенциите и прочее. Тоест, това, което се опитаха да ни убедят, че заради Европа ще работят, стана ясно, че те за България изобщо не могат да се разберат. Тоест, всичко това, което им казва посолството, както беше казано в записа, предоставен от Радостин Василев, намират общ език. Но нищо от това, което касае българските граждани, не намират обща черта. Аби, защото те по-отделно нямат. Има ли или едните, или другите да имат програма за развитието на животновътството, на земеделието, на енергетиката, на външната търговия, на производството, на какво? Какво? Няма нищо. Ние виждаме само
едни хаотични изстрели в пространството с чисто политическа цел. И какво доведаха до това? До едно политическо кръвосмешение. Точно. Напомням ви, че ГЕРБ по време на кампанията си изтъкваше факта, че България е заложила в плана за развитие българската енергетика с затваряне на топлоцентралите в Стара Загора, което ще доведе до невиждана безработица първо за региона и огромно ощетяване на българската хазна години наред. Заради това, че ще вземе пари от по плана за развитие. До този момент обаче, след като вече минаха коалиционните преговори и разбирането им, те забравиха за тази тема. Всъщност, правят си вероятно сметката, аз не мога да си представя как това ще се случи, че ако това правителство изкара цял мандат до края на 2027 година, те ще усвоят парите по плана, първо, и второ ще усвоят парите, които се полагат под присъединителните фондове. Общата сума на усвояване там е 32 милиарда лева. Това е колосално количество пари и нищо друго не ги интересува. Убеден съм, че даже ще лобират за това въпросните поръчки, за които трябва да се изпълнят и по двата проекта, и по плана за възстановяване, и по присъединителните фондове, да стоят или американски, или брюкселски фирми с чужди представителства. Всъщност, като казвам брюкселски, нямаме съмнение, че това са едни и същи центрове, финансови центрове, които стоят във Вашингтон. Тоест, целта им ще бъде да бъдат изнесени голяма част от парите, които трябва да влязат в България, без да се постараят господин Василев да останат в българската икономика. Единствено ще плащат заплатите на българските работници, които ще изпълняват въпросните проекти. И до там. По отношение на проблемите, които са свързани с образование, да сме чули някаква политика. Ние видяхме как в Пловдивско училище нямаше един, който да е издържал матурата. Аз не чух министъра на образованието да е взел позиция по казуса. Това е жестоко. Те коментират, забележете, случилото се в Русия, без да отворят тема за проблемите, които са в България. Случват се наводненията. Имаме регионален министър, който казва чужбина, че е в сърцето си с българските граждани, които се чудят как да изнесат, да спасят покъщнината си. Това е брутална история. Брутална, която ще продължава все по-тежко, а подозирам, че след местните избори, ако изобщо се задържи тази коалиция, тъй като се клати усилено, ние ще ставаме свидетели на още повече крамоли между тях и нито един български проблем няма да бъде решен. Ние сме пред все повече планини от неразрешими проблеми, защото управниците не са в състояние и не искат да ги решават. Те гледат своите дребни и жалки интереси. Но нека да излезем малко малко в страни и да видим как ще коментирате това, което стана в Русия събота и неделя. Да ви кажа честно, първо ще започна, позволете ми с думите на Столтенберг, казани днес, че всъщност Ян Столтенберг, генералният секретар на НАТО, по думите на шефа на Алианса, те били показвали структурен проблем в Русия и неразбиране за това, че всъщност е сгрешил Путин с офанзивата в Украина, защото Вагнер показали проблемът в Русия. Ако наистина НАТО изтъква през представителя си, генералния секретар, такава позиция, по-скоро тя показва несъстоятелността на този шеф на НАТО. Защото, нека да припомним, че шефа на Вагнер, Пригожин, даже искаше още по-твърда политика от страна на руския държавен глава. Не само да бъдат атакувани териториите, които са в Украина, той даже настояваше за много по-остра политика и военни дори действия спрямо страните, които подкрепят Алианса и предоставят оръжие на Украина. Така че абсолютна несъстоятелност. Трудно ще разберем кое ескалира проблема. Подозирам, че Пригожин се беше прицелил към поста на Шойгу, евентуално говоря за министърът на отбраната на Руската федерация, към който той в продължение на месеци изтъкваше критики, като те ескалираха веднага след победата, която той имаше преди около 3 седмици някъде. Сега, Артемовска. Да, точно така, Артемовска. Сега, дали това е била целта, не знам да ви кажа. Президентът на Чеченската република сподели, че всичко е тръгнало с отказ на Санкт-Петербург да дадат парцел земя на дъщерята на Пригожин. Струва ми се, да ви кажа честно, несериозно. И за това може би стои някаква конкуренция между Кадиров и Пригожин. Тя съществуваше и се нагнетяваше през времето, тъй като всички и двамата искаха да докажат, че са по-добри един спрямо другия. Действително този проблем се случи без да го е очаквал Путин, защото на фона на това, който следи
изявите на руския президент, мисля, че той показа притеснение вечерта на собственото на изказването си. Но, така или иначе, се стигна до там да бъде разрешен благодарение, ако това действително е така, пак казвам, на президента Лукашенко на Беларус. Какво обаче ще последва от всичко това? Две неща. Първото, Путин най-вероятно ще разчисти част от най-агресивната пета, представителите на петата колона на неолибералите в Русия. И то тези, които съставляват и частите във военното министерство, защото той вижда, че така повече не може. Тази теза я чух и от Валентин Вацев и изразя. Абсолютно споделям това, защото проблемите стават вече нерешими. Днес публикувах позиция на Дугин в Критично.бг, в което той казва, че трябва да се стигне до елит, който да има идеологическа насоченост, ясна при това. В противен случай той казва, ние нямаме нужда от такъв политически елит, и не само политически, и военен. Тоест, върви се в тази насока. Припомням, че в деня, в който се стигна до бунта на Вагнер, ако мога да използвам този термин, позволете ми, тогава бе обявено извънредно положение в Москва. Москва, кметът и тайните служби предоставиха на основните руски медии какво означават тези мерки. Сред тях аз ги публикувах също. Може да влиза и принудително изгонване на определени граждани от домовете им, от града и не само, включително изземване на част на бизнесите, а последното, може би и най-дребното нещо като условие, спирането на градския транспорт. Напомням, че днешния ден е неработен за московчани. И още един факт, който доказва, че нямало разбирателство между Пригожин и Путин, каквито версии излязоха в повечето русофили, които смятам да ви кажа честно за слабо аргументирани и по-скоро подплатени с желанието им да е така, отколкото с адекватността на фактологията. Днес по обяд стана ясно в ТАСС, беше публикувано, че наказателното преследване към Пригожин, каквото беше уж гарантирано, че няма да се случи, продължава и руската прокуратура го разследва за, за диверсантна дейност, за опит за сваляне на правителството и прочее. Независимо, че той тръгна към Беларус. Друг е въпросът дали изобщо е там. И третото, което иска да ви обърна внимание, няма доказателства, че Вагнер, т.е. групата му от 25 000 човека, го е последвала към Беларус, каквито така мнения бяха изказани, че по този начин е било таен план между Пригожин и Путин, за да могат да придвижат Вагнер до полската граница. Да ви кажа честно, действително съм скептичен към този вариант. Но от тук насетне руския народ ще се консолидира около държавния глава и върховен главнокомандващ. И ако той се кандидатира за президент на 7 април следващата година са изборите в Руската федерация. Нямам съмнение, че настоящите 79,01%, които сочат доверие към Путин, ще се увеличат с още няколко процента. Тук от тази криза обаче аз забелязах нещо, което е крайно обезпокояващо. От редица руски източници започнаха да говорят за ядрения конфликт, за възможността той да избухне. Стигна се даже до там, че цитираха член 17 от тяхната конвенция за използване на ядрено оръжие, който гласи, че Русия може да използва такова, при положение, че бъде застрашен суверенитета, териториалната цялост и така нататък. Тоест, това вече не е само ответния удар, а те започват да говорят за първи удар. И ми направи впечатление, че дори започнаха да стават много конкретни. Бяха запитани фактори, които са наясно с това, което става в Русия, къде може да бъде насочен ядрения удар, и бяха споменати първо Великобритания, второ Полша и може би Германия. Смятате ли, че събитията могат да ни доведат до крайно опасната точка преди ядрения конфликт? Господин Василев, изключително горещ въпрос задавате. Изключително да, защото прав сте. До този момент, до преди около 2-3 месеца, от руската страна отговаряха на провокациите от страна на американците за това, че видите ли, руснаците ще ли да използват ядрено оръжие, като обясняваха, че това не е така. Спор няма. Песков се опита да
а да замаже до някъде положението, защото освен Зеленски и американският президент не спира да говори за това, че руската страна щела да използва ядрено оръжие и не само той, и други политици. А Песков каза, че това всъщност е полет на мисълта на американските представители, но за сметка на това, американски, а т.е. военни представители на Русия, вече не го изключват. Тоест, имаме вече малко, не малко, а сериозно втвърдяване на тона от страна на Руската федерация. Първо, струва ми се, че ще стане всичко ясно дали действително може да се ескалира до още по-изостряне на конфликта и той да излезе от рамките на Украйна след срещата на високо ниво на НАТО във Вилнюс, която струва ми се беше на 11 следващия месец юли, когато трябваше да се решава кой ще бъде новият шеф на НАТО, но за съжаление или за радост всички потенциални кандидати се отказаха. Напомням, че в момента Йенс Столтенберг кара трети мандат, макар и половинчат. Т.е. той продължава мандата, защото не е избран нов генерален секретар. Най-вероятно той ще бъде удължен. Бен Уолас, който т.е. английският министър на отбраната, който беше фаворит за поста, в последния момент се отказа преди две седмици, заяви пред английските медии, че не би се кандидатирал, тъй като има много нерешени проблеми в НАТО. Само 10 дни преди това министър-председателят на Великобритания Руши Сунак беше в Белия дом и подозирам, че едно от картончетата с въпросите, които е отнесъл към президентът на Съединените американски щати, е било именно да предложи Бен Уолас за наследник на Столтенберг. Сиреч, ние имаме вътрешни проблеми в НАТО. Вижда се, че НАТО започва вече да се отдръпва като цяло от интензивната и яростна помощ, която показваше за Киев. И това струва ми се, че се случи след взривяването на язовира Новая Каховка. Тогава станахме свидетели на отдръпване. Обърнете внимание, че изведнъж се оказа, че оръжието започва да намалява. Само преди 15 дни Йенс Столтенберг заяви, че складовете на НАТО са празни. Това го каза на една конференция, бизнес конференция в Берлин, малко след като се срещна с канцлера на Германия, Шолц. Той се обърна тогава към европейските страни, членки на НАТО, да бъдат съпричастни, за да могат да попълнят складовете с оръжие. Малко по-късно обаче Европа излезе с позиция, като стана ясно, че нямаме достатъчно материали в Европа, за да можем да произведем боеприпасите. Това беше отговор на генералния секретар на НАТО, Йенс Столтенберг. Тоест, започват да зреят вътрешни конфронтационни процеси. И още нещо. Струва ми се, че като цяло вече е вдигнат червен картон на Зеленски. Казано му е, че страната няма да бъде приета няма да бъде поканена, няма да получи покана за НАТО. А по-скоро ще му кажат, че ако предприеме политики за изравняване на статута и на въоръжението и да отговаря войската му на нуждите на европейските, т.е. на членките на НАТО, тогава ще получи покана. Т.е. това е елегантен начин да оправдаят неговите очаквания и второ очакванията на украинците, които ще се сблъскат, подозирам в скоро време, с ясно задаващата се перспектива, че надали ще спечелят в тази война. Това е така. Те надали ще спечелят и по-скоро ще загубят украинците. И то категорично. Тук вървим към една друга хипотеза. От една страна НАТО каза, че не могат да си позволят Путин да спечели. Точно така. От друга страна, очевидно Русия казва, Лавров каза на НАТО, вие искате война, заповядайте. Което беше много твърд отговор, почти необичаен за дипломат като Лавров. Точно така. И ако си представим, че в един момент украинската армия не е в състояние повече да се противопоставя. Било поради липсата на въоръжение, било поради липсата на достатъчно войска, боеспособна война, дали НАТО ще реши да влезе с войски? И това ли ще е началото на края? Ако това се случи, наистина ще бъде началото на края, защото тогава военния конфликт ще ескалира и ще излезе от пределите на Украйна. Тоест, той ще премине към източноевропейските страни, каквото предупреждение се отправя от редица военни анализатори. Но пък струва ми се, че много от военната, макар и от запаса мисъл на Съединените американски щати, и то сериозна, предупреждава, че
този конфликт всъщност ще погребе от тук на сетне НАТО. По-скоро ще продължат в същия дух да предоставят оръжие на Украина през Полша и ще го влачат до изборите в Съединените американски щати, които са ноември месец следващата година, да, за да не могат категорично да загубят демократите, макар че републиканците все повече качват доверие. Днес излезе интересно изследване, публикувано беше в Fox News, че на вътрешно партийно проучване на републиканската партия Тръмп е качил с няколко процента спрямо Десантис и е категоричният кандидат на избирателите на републиканската партия. И въобще в социално и проучване национално той качва, след като му бяха повдигнати обвинения. А доверието същевременно към Джо Байден пада. Тоест, демократическата партия ще се опита през НАТО, разбира се, да продължава този конфликт, за да не признаят грешката. Те трябва иначе да приемат признанието, поражението, че НАТО се провали в този конфликт. Защото Русия е една, а срещу нея през територията на Украина воюват десетки страни членки на НАТО. Тоест, струва ми се, че от тук насетне той ще продължи в някаква форма на фонов режим войната, а другата хипотеза е обострено от тук насетне на атаката от страна на Русия. Почти е сигурно, че те ще продължат да настъпват. Не съм оптимист, че няма да имат претенции към Одеса и не само. Но да видим как ще се случат нещата. Тоест в началото на юли, 10-11 юли, ние ще получим ясни сигнали какво ще се случи. Аз подозирам, че НАТО ще даде стъпка назад. И няма да вкара страните. Но нека да видим за какво става дума. Защото ако те действително тълкуват бунта на Пригожин като слабост в политиката на Путин, то тогава ще се опита практически да агресира тая политика, тяхната политика. Днеска имаше едно много интересно друго съобщение, че вече са отправени сондажи към четирите останали страни от БРИКС. Mm-hmm. Тоест, това е Бразилия, Индия, Китай и Южна Африка, да се намесят като посредници в конфликта. И това предложение е отправено от западните страни. Този сондаж е направен от западните страни. Все още няма, разбира се, отговор. Но това също показва, че може би Запада е усетил, че позициите са трудно удържими и търси начин как да излезе с чест и достоинство, разбира се, мотив от конфликта, който има всички опасности да се разгаря. Колективният Запад има много голям проблем в момента. Не само, че НАТО може да понесе поражение и резила, буквално казвам този термин, който ще се пренесе автоматично върху Демократическата партия, която пък е изправена до стената заради приближаващите избори. Нека да припомним, че кампанията започва една година преди това. Тоест, ноември месец вече ще са в категорична кампания. Първо, а второ, те имат още по-голям проблем заради това, че сина на Байден сключи споразумение с прокуратурата на едни много сериозни по принцип вине, т.е. той трябва да получи много сериозна и тежка присъда, както и да е. Но те искат, бързат според мен, това е моя прогноза, не мога да преценя доколко съм прав, дори да искат всъщност някой да лобира, да иска колективния Запад да се намесят страните от БРИКС с призив да бъде спряна войната, те до този момент го правят като не подкрепиха колективния Запад. Те стоят индиферентно от конфликта, а не подкрепят политиката на Запада, каквато се очакваше от Вашингтон, стоят на страни, по-скоро подкрепят Русия, гласно и негласно. По-големия проблем обаче, според мен, да ви кажа, господин Василев, е, че те искат да създадат част по-скоро АУКУС като контрапункт на все по-заздравяващия се съюз в лицето на БРИКС, който не само, че ще обедини много държави, т.е. 40% от населението на света, над 40% от икономиката на света, а също и по-голямата част от държавите, които имат енергийни ресурси. Т.е. поставят в много неизгодна позиция колективния Запад, американската икономика, и поради тази причина ще се опита Съединените американски щати да задейства по-бързо създаването на АУКУС. Но за целта няма как да подкрепя и НАТО, и АУКУС, защото средства за това очевидно няма. Само преди месец се наложи да вдигнат тавана на дълга, за да могат да спасят американската икономика, за да не стигнат до дефолт. Тоест те са притиснати по много линии до стената. Още повече, че в българската преса никой не обръща внимание, че се разгаря много тежка конфронтация между Мексико и Съединените американски щати. Станаха свидетели американските граждани, че изключително много военна техника се дислоцира на американската граница,
заради конфронтацията с мексиканската граница, заради конфронтацията с мексиканския президент, който отказва да внася голяма степен американски стоки, който отказва вече да се ползва американско зърно и царевица, а това е огромна част от производството Мексико потребява от това, което се произвежда в Съединените американски щати, и който в прав текст казва, стига сме се съобразявали вече с имперската политика на Съединените американски щати. Тоест, те вече започват да воюват в много посоки. Днес Северна Корея излязоха с официално съобщение, че ако продължават да ескалират конфликта в Корея, то това ще предизвика най-вероятно ядрен конфликт. Тоест, във всяко едно отношение, нека припомним пък, че Байден гафа, който го направи, окачествявайки Си Цзинпин като диктатор, и то ден, забележете, ден след като Блинкен успя поне малко да заглави дипломатическите проблеми. Много е тежка ситуацията в Съединените американски щати. Ако ме питате, ще кажа, макар и доста смело да звучи, но подозирам, че и ще се съгласят, дипломацията на Съединените американски щати е в много ниско ниво на фона на това, което познаваме, и това, което сме чели на високите нива, които са на дипломация. Много е тежко и тепърва ще се задълбочава този проблем. Как ще се оправи, драги зрители, в цялата тая безкрайно сложна обстановка това некадърно правителство, на което разчитаме да ни запази вън от войната, да ни запази, да запази държавата ни, да запази възможностите на хората да работят. Как? Това ще размишляваме дълго време. Благодаря на господин Кардамски за този увлекателен и интересен разговор. Можем да говорим с часове на тези теми и да разглеждаме всички въпроси. Пак казвам, това, което ние си говорим тук, надявам се, че ви е интересно. Но какво ще направи правителството? Това е важното. А то още един път виждаме, че не е в състояние да направи нищо. Това беше всичко за тази вечер. Това, драги зрители, и последното предаване за този телевизионен сезон. Предаването излиза в ваканция. Очаквайте ни отново през септември. До тогава гледайте избрани повторения на Не се страхувай всеки понеделник от 20 часа в ефира на Евроком и по всяко време в канала на предаването ни YouTube. Разбира се, ако стане нещо, което е много важно, много интересно и така нататък, и имате нужда от нашето мнение тук, разбира се, ще направим извънредно издание на предаването. Дано не става нужда, така че до тогава бъдете здрави и не се страхувайте. We'll be right back.